Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. След седмите поредни избори за парламент, ППДБ поискаха от другите партии да участват в санитарен кордон около ДПС ново начало. А Величи очаквано заявиха, че ще искат касиране на вота и паралелно броене. Окончателните резултати от повторната проверка на протоколите в ЦИК ще станат ясни до четвъртък. Мъжът, който уби възрастна жена, член на секционна избирателна комисия в столичния квартал Младост, е извършил жестокото престъпление, за да се върне обратно в затвора. Това е случай, какъвто не сме наблюдавали отдавна. НАТО и Пентагона потвърдиха, че Северна Корея прехвърлила около 10 000 войници в Русия. Добър вечер, това са късните новини по света и у нас. Аз съм Владимира Илиева. В Централната избирателна комисия продължава повторната проверка на протоколите от парламентарните избори в неделя. Когато бъдат обработени, ще станат ясни окончателните резултати, като са възможни разлики в данните. Към момента резултатите показват, че точно 29 гласа не стигат на партия Величие да мине бариерата за влизане в парламент. При първото преброяване на 100% от вчера стана ясно, че партията е събрала 3,999%. Очаквано днес от Величие се заканиха, че ще обжалват резултатите. 97459 гласа. Толкова към момента трябват на една формация, за да прескочи 4%-овата бариера и да влезе в новия парламент. Определянето и доточност става чак след така нареченото повторно въвеждане на протоколите, което се прави на място в ЦИК. От обяд там вече са всички протоколи на СИК-овете и РИК-овете в страната. Законът не позволява на ЦИК да брои бюлетини, а протоколи. Ако има някакви несъответствия, те ще бъдат отстранени от Централната избирателна комисия и едва след това ще бъдат обявени резултатите от изборите. Централната избирателна комисия не може да поправя протоколите на секционните избирателни комисии. Не можем да поискаме да бъде извършено повторно преброяване на резултатите от дадена секция чрез отваряне на чувалите или да се позовем на видеонаблюдението. 4%-овата бариера се изчислява само от валидните подадени гласове. Невалидните бюлетини и гласовете не подкрепям никого не влизат в нея. Така на тези избори се появи прецедент. Едва 29 гласа не стигат на Величие да мине този праг. Не се извършва закръгляне. Ако са по-малко от 97459, тя няма да влезе в парламента. Дори и един глас да не й достига. Лидерът на Величие заяви, че вотът е манипулиран и има оказан натиск. Иска и наблюдатели от ООН. Ще искаме касиране, мен ми заливат телефона в момента, обвиняват ме за слаб, защото хората искат дори кръв по някакъв начин. Нашата съдба не е такава, каквато я наредят Пеевски и Борисов. Нашата съдба е в един момент да управляваме страната. Ние имаме над 10 000 гласа, които са отнети. Ние изведнъж падаме на 3,99, което е наказание публично. Дали всичко това е повод за касиране на изборите? Отговорът на ЦИК е, че за това ще се произнесе Конституционният съд, ако бъде сезиран. А извън споровете идва ред на сроковете по закон. Окончателните резултати и разпределението на мандатите трябва да са обявени до четвъртък, а новите депутати по имена – в неделя. ППДБ поставиха като условие за избора на председател и заместник-председатели на новото Народно събрание партиите да декларират, че няма да работят с ДПС ново начало. От ППДБ приемат избора на парламентарно ръководство и подкрепата за тяхната декларация като тексти за бъдещи преговори за правителство. ППДБ обвиниха ДПС ново начало в мащабна злоупотреба в купуване на гласове. Според тях, ако имаше работеща институция и формацията на Пеевски, нямаше да е в парламента. Казаха, че няма да си затварят очите и сложиха червена линия, още преди да са започнали разговори за управление. Призоваваме всички партии, всички останали парламентарни групи да кажат ясно, че няма да работят с ново начало в следващия парламент под никаква форма. И за да не са само думи, ние ще изпратим в следващите дни декларация към всяка една от тези партии, които ще искаме да подпишат,
и да кажат, че правиме санитарен кордон около Ново начало и Пеевски. С заявката да работят срещу Пеевски, ПП-ДБ хвърлиха ръкавицата и към ГЕРБ СДС. Не искам да превръщаме Пеевски в национален герой, но има първа политическа сила ГЕРБ, начало с Бойко Борисов, така че те са на ход. И да използвам тук един цитат от това, което каза Борисов, че той е готов, разбира се, партията, която представлява, на много компромиси, за да има редовна власт. А ние казваме, че може да има редовна власт, но от наша страна няма да има никакви компромиси с това, което току-що ви казах. Демокрацията не е вторите да подкрепят първите, както лъжливо ни подхвърлят от някои политически сили. ППДБ дадоха заявка да не допуснат Борислав Сарафов да бъде избран за главен прокурор и ще работят за това законът Магнитски да бъде приложен и у нас. На втория ден от изборите реагираха и от Възраждане. Третата политическа сила заяви, че няма да е част от бъдещото управление, а бъдещо коалиционно правителство няма да има дълъг живот. И от Възраждане смята, че са се купували гласове. Пресметнали са, че партиите са похарчили над 1 милиард лева за търговия с вот. Равносметката за Възраждане след изборите. 10% повече избиратели, но и масов купен вот. Купеният вот е туморът на българската демокрация. Защото видяхме и станахме свидетели на това как се купиха или как корпоративно се закараха пред изборните секции близо 1 милион души. Костадин Костадинов пресметна, че за 4-годишната изборна спирала партиите са дали повече от 1 милиард лева за купуване на избиратели. Огромната част от тези 300 хиляди гласа, които са плюс в сравнение с предишния път, са купен вот. Което пък от своя страна довежда и до резултати, които не вярвам някой да очаква. Двете ДПС-та имат по-висок резултат от предишния път, близо 500 000 гласа общо и повече депутати в парламента. Което вече наистина се превръща в огромна заплаха за националната сигурност. Според Възраждане правителство ще има. То ще е коалиционно от най-малко 4 партии, но с кратък хоризонт. Ние сме сигурни, че правителство ще има, но сме също така убедени, че правителство няма да изкара много дълго. Още повече, че ППДБ през цялото време открито флиртуваха с ГЕРБ. Извинявайте, то беше любовен процес. То бяха намигвания, то бяха реверанси. Като приоритети Костадинов определи анулирането на зелената сделка, укрепване на националната сигурност и запазване на българския лев. Възраждане ще имат собствена кандидатура за председател на Народното събрание и не са съгласни процентната бариера за влизане в парламента да бъде вдигана. Разпадът в лявото е спрян, трендът е обърнат, БСП Обединена левица печели повече гласове и доверие. Това отчетоха от коалицията 2 дни след вот. Преговори за бъдещ кабинет са възможни, но само ако тяхната програма Лявата алтернатива за България бъде припозната от потенциалните бъдещи партньори в 51-я парламент. БСП Обединена левица отчете повишена електорална подкрепа. За тези 5 месеца, които ни делят от юнските избори, успяхме да привлечем 33 000 гласа. Или преизчислено през процента на разпиляните гласове за левицата от последните парламентарни избори, това са 55 000 нови гласоподаватели. И по-висок процент на доверие от българските граждани и по-голяма парламентарна група. Спряхме разпада в лявото. Остри критики към МВР за масовото купуване на гласове отправи лидерът на Изправи се БГ. Безпрецедентната ситуация с безпрецедентно високия купен, контролиран и принудителен вот. Опитите да бъде всяван страх, особено в малките населени места. А председателят на АБВ посочи още една причина, поради която левицата не е успяла да спечели повече гласове. Огромна трудност за нашата кампания беше изключително тежката агресия, на която БСП Обединена левица, нашите кандидати, нашите политики бяха подложени по един много грозен, провокативен начин. Ще го кажа поименно, госпожа Нинова и този малък кръг, достатъчно малък около нея. От левицата уточниха, че всяко бъдещо решение на коалицията ще се взима само след одобрение на колективните органи.
прокуратурата започва проверка дали член на секционна комисия в Белица дописва бюлетини. Това се случва след като БНТ първа разпространи кадрите от видеонаблюдението. На тях се вижда как жена попълва няколко бюлетини и ги разпределя при гласовете на ГЕРБ и ДПС ново начало. Екипът ни разговаря с жената. Тя твърди, че не е дописвала бюлетини и заяви, че единствената й грешка била, че държи химикалка. Значи то може да се вижда, но не е така. Абсолютно не пиша нищо. Тя ме гледа, председателката на комисията беше срещу мене, до мене беше представител на Възраждане, от другата страна беше представител на ГЕРБ. Изглежда се едно, аз пиша, но не пиша. Никога не ма си го позволя в 9 човека. Виждате ли там колко прозрачно е направено всичко? Председателът на комисията беше срещу мене, аз показвам и вместо с пръст аз химикала го държах в ръката. Това е единствената моя грешка, която съм допуснала. Тя нищо не е писала по бюлетините. Всичко беше точно. Всичко мина добре. Я не знам какво е това. Какво е това наблюдение. Не знам. Не само в Белица, но и в други секции в страната се случват скандални неща. Председателят на секционната комисия в Созопуското село Равна гора драска върху бюлетина и я прави невалидна. Действията му са забелязани от другите членове на комисията, забелязани са и от камерата на видеонаблюдението. Какво правиш? Какво обелязваш? Сега тази бюлетина трябва да стане невалидна. Ти нямаш право да пишеш на бюлетините. Белязвам, че е номер 4. После налише и... Абе, ти нормален ли се? Напиши, че е една. Само да върха ли се? Ма не бе, много се стигне сега за тази бюлетина. А не трябва да е така. Трябва всички да са поравни да гледат, че за всички да е еднакво, да е реално. Не да го пренебрегнем, защото сега не е за нашата партия и ще го пренебрегнем. Той ни шла или на... Ми дайте магнити от всички партии по една бюлетина. И към останалите новини от деня, прокуратурата потвърди. Мъжът, задържан за убийството на възрастната жена вчера в София, я убил, за да се върне в затвора. Повдигнато му обвинение за убийство при опасен рецидив. 44-годишният мъж е психопат, който е излязъл от затвора през септември. Излежавал е 19-годишна присъда за убийството на негов приятел. В случая той не е познавал 77-годишната си жертва. Възрастната жена е била член на секционна избирателна комисия. Служебен транспорт я е оставил на спирка до дома и в малките часове в неделя срещу понеделник. По пътя към блока и обаче е нападната от мъжа. Няма данни за изнасилване, въпреки че е открита гола. Убита е с удари по главата. Вещите й са отнети и разхвърлени из квартала. Мотивът за убийството обаче не е кражба. Относно мотивите на това престъпление, същия сподели, че е щял да продължава да извършва убийства, докато не го заловиме, защото искал отново да влезе в затвора. Това е случай, какъвто не сме наблюдавали отдавна, тъй като последните убийства на територията на София, както знаете, имат предимно битов характер и са свързани с домашно насилие. Тук жертвата и извършителят нямат никакво отношение един с друг. Убиецът е заловен 10 часа след престъплението в същия район. Той е рецидивист, който напада беззащитни жени, обясниха от полицията. Последната присъда на мъжа е за убийство. Излязала от затвора на 2 септември. Престъпленията му датират от повече от 25 години. Има първоначално кражба, след това има грабежи, има изнасилване, което е преди убийството и 2005 година извършва убийство, за което влиза 2009 година в затвора с присъда от 19 години. Наказанието за такова престъпление е 20 години затвор, доживотна присъда или присъда без право на замяна. Развитие по случай, който възмути обществото в началото на годината. Съдът в Пловдив изслушва наново всички страни по делото срещу майката и нейният приятел, упражнявали системно насилие над 5-годишно дете. Пастрокът Петър Чернев има 6 обвинения за изтезание и унижение, а майката е подсъдима като негов съучастник. Преди 2 седмици магистратите отхвърлиха евентуално споразумение за условна присъда на майката. Петър Чернев не признава да е причинил средната телесна повреда на 5-годишното дете. Травмите били от изгаряне с вода и последвала инфекция, а не от удари. За инцидента в банята, при който е изгорена главата на момчето, твърди, че е научил на следващия ден от майката. На близките си също казал, че е битов инцидент.
Има три видеозаписа, в които се виждат някой друг шамар и някой друго заповядване. Това е цялото и нелицеприятни думи. Ако някой трябва да поеме отговорност за тази травма, може би средната телесна повреда се е получила на базата на нелечение, леката, която се е получила от това изгаряне, чисто битов инцидент, е прераснала в средна. Ние не отричаме, че има извършено деяние по НПК. Признали сме се за виновни за лека телесна повреда, така че ще пледираме за справедлива присъда. От прокуратурата обявиха, че ще поискат наказания близки до максимума за повечето обвинения, които са повдигнати. Това означава до 10 години лишаване от свобода за пастрока. Към майката е от 2 до 10 за средната телесна повреда. Всичко не мога да кажа дали е наблюдавала, но имам достатъчно доказателство, че е присъствала на част от деянията. В момента за детето се грижи биологичният му баща в Германия. Предстои му нова операция през декември. Ходи на детска градина, но с него работят психолози, защото момченцето има проблеми. Бащата изпрати установището на немските специалисти за процеса. По аналогично на нашия ТЕЛК в Германия, каза ми 42 или 47% увреждане. На психоемоционалното състояние, така ми го обяснява той, като очаква да стане до 60%. Възстановява се, но трудно. И сам я писал вчера, че 7 нощи кошмари има. Делото ще продължи по общия ред през ноември и при осъдителна присъда наказанията няма да бъдат намалени с 1/3. Екоинспектори излязоха на символичен протест. Работещи в Изпълнителната агенция по околната среда, както и в регионалните и басейновите дирекции в столицата и страната, настояват за по-високи заплати. Мотивите им са, че получават с 30% по-ниски възнаграждения спрямо колегите си в подобни агенции и дирекции към други министерства. В същото време изпълняват важни контролни функции, работят на терен и следят за замърсяване на въздуха и водите. Според протестиращите, от работата им зависят много разрешителни режими за бизнеса в страната. Твърдят, че в момента получават чисто около 1700 лева месечно. Заради ниското заплащане в бранша, свободни работни места стоят незаети с години. До края на годината ние настояваме за 30% увеличение на сегашните им трудови възнаграждения, а за бюджет 2025 ние настояваме за още едни 15% увеличение на заплатите, съобразно увеличението на минималната работна заплата, съобразно инфлацията. Каква според вас е нормалната заплата, която един специалист като вас трябва да получава? Минимум 2500 лева чисто. За съжаление, с тези ниски заплати на този етап няма как да ги достигнем, но се надявам, че това е началото, за да достигнем и до такива заплати. 20 години не омръзна да бъдем на дъното. Работата е интересна. На мен лично моята работа ми харесва. Но искам достойно заплащане за един обществено полезен труд. Най-малко 93 души загинаха или са изчезнали при израелски удар срещу сграда в Бейт Лахия, Северна Газа. Израелската армия не коментира нападението. И още външната министърка на Северна Корея пристигна във Владивосток, преди да отпътува утре за Москва. Официална информация за срещите и там няма. От НАТО и Пентагона потвърдиха, че Северна Корея е прехвърлила около 10 000 войници в Русия. След месеци на предоставяне на оръжие на Москва, военни части на една от най-милитаризираните държави се включват директно във войната в Украина. Според южнокорейското разузнаване, севернокорейски военни вече са преминали обучение в Русия и част от тях са пренасочени към фронта. Има сведения за извършени прехвърляния на войски между Северна Корея и Русия. Има вероятност високопоставени военни и част от персонала да бъдат преместени на фронтовата линия. Корпусът Буря, елитното севернокорейско подразделение, е от военните части, за които се предполага, че Пхеньян е изпратил в Русия. В родината им тяхната мисия е да извършват подривни атаки срещу Южна Корея. Тези войници са обучени за въздушни десанти, умеят да използват химически и биологични оръжия. Според военни анализатори обаче, независимо, че са професионалисти, севернокорейците ще се сблъскат с много трудности на фронта, защото не познават оръжията, които се използват във войната в Украина. Първата мисия на войниците от Северна Корея най-вероятно ще бъде в Курск, руската гранична област, която украинците атакуваха през лятото. Мога да потвърдя, че севернокорейски войски са изпратени в Русия и че севернокорейски военни части са разположени в района на Курск. Американският президент Джо Байден определи ситуацията като изключително опасна. Армията на Северна Корея наброява 1 милион и 300 хиляди души.
Резервистите са около 600 000. Още 6 милиона са резервистите от работническо-селската Червена гвардия. Замяна на живата сила, която изпраща в Русия, Пхенян получава техническа помощ от Москва. Дай им вече за изстрелване на сателити. Това незаконно сътрудничество между Русия и Северна Корея е сериозна заплаха за сигурността на международната общност. За да противодействат на съюза между Москва и Пхенян, Киев и Сеул обявиха, че засилват сътрудничеството. Русия проведе учение, за да симулира масиран ядрен удар в отговор на нападение на противник. Кремъл обяви, че учението е редовно планирано събитие. Междуконтинентална балистична ракета Ярс беше изстреляна от космодрома Плесецк в северозападна Русия. Балистичните ракети Синева и Булава бяха изстреляни от подводници в Баренцово и Охотско море. Президентът Путин подчерта, че Москва не възнамерява да влиза в нова надпревара във въоръжаването, но още поддържа ядрените си сили на необходимо и достатъчно равнище. Шведската принцеса Виктория завърши военното си обучение, за което беше съобщено още през април. Шведските въоръжени сили разпространиха кадри от обучението на 47-годишната престолонаследница, като поясниха, че тя е служила в Стокхолмския амфибиен полк. Офицерското обучение е включвало теория и практика. То е необходимо на Виктория предвид бъдещите и задължения като държавен глава. Швеция стана член на НАТО през месец март тази година. Така се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни bnt.news.bg. Сега следва прогнозата за времето с Христина Балинска. Спокойна нощ! Избери в BNT News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали BNT News!